Седнете на стол или на пети. Бавно и отпуснато въртете глава отляво надясно и отдясно наляво. Направете 6 пълни въртения във всяка посока. Упражнението помага за отпускане на мускулите на шията, както и да изпуснете парата от стреса. Изпълнява се сутрин. В същото изходно положение наведете главата надолу, като притискате брадичката към ямката на ключицата. Раменете са отпуснати, гръбнакът е изпънат, не го пристягайте с лопатките. След това, повдигайки глава, се изтеглете с нея нагоре и я отметнете назад, като изпъвате шията. Повторете асаната 3 пъти. Свиването и разпускането на зоната на щитовидната жлеза помага да се нормализира нейната работа, а тя, както е известно, отговаря за обмяната на веществата. Тази асана също се изпълнява сутрин. Застанете прави. Направете с десния крак крачка напред, като изпъвате ръцете нагоре с събрани длани. Левият крак е изправен, десният е свит в коляното, така че бедрото да е максимално успоредно на пода. Погледа си насочете към палците на ръцете, а тежестта на тялото трябва да е разпределена напълно равномерно между двата крака. Опитайте се да издържите така 1 минута. Това упражнение, макар и статично, също изгаря калории. Старайте се да стоите колкото може по-дълго и към края на упражнението, когато почувствате особено силно напрежение, знайте, че изгарянето на мазнини в тази поза се увеличава. Застанете прави с събрани крака, като теглото на тялото ви трябва да е разпределено равномерно върху цялото стъпало. Наклонете се колкото може по-ниско и останете в това положение максимално дълго, като краката ви трябва да са абсолютно прави. Постарайте се да постоите така в продължение на 9 дълбоки вдишвания и издишвания. Тази поза отлично разпуска кръста и ускорява обмяната на веществата. Застанете изправени. Повдигнете единия крак, като го сгънете в коляното и го обхванете с ръце. Стойте така колкото може по-дълго, като пазите равновесие. За по-добър баланс си набележете с поглед точка на около метър пред себе си на пода и задръжте погледа си върху нея. Тази асана помага за постигане и на вътрешно равновесие. Тренирайки това умение, ние се учим да възприемаме спокойно и себе си, и ставащото около нас. Седнете на пода, краката съберете един до друг и ги повдигнете леко сгънати в коленете. Ръцете изпънете напред покрай тях. Корпусът на тялото е леко наклонен назад, като гърбът през цялото време е изправен. Старайте се да се задържите в това положение около минута. Тази асана също изгаря мазнините, тонизира вътрешните органи и помага да се намалят отлаганията в организма. Легнете по корем на пода. Стъпалата са разтворени на ширината на раменете. Ръцете са сгънати в лактите, като дланите лежат на пода до раменете. Опрете се на пръстите на краката и дланите и се опитайте да отлепите тялото си от пода и да се повдигнете. Ръцете остават сгънати в лактите, тялото е право и равномерно повдигнато над пода на неголяма височина. При изпълнението в никакъв случай не нарушавайте дишането си. Ако не успеете да го направите, по-добре правете упражнението без да се отделяте от пода, а просто полагайте максимално усилие, като главното е дишането да остане равномерно. Опитайте се да се задържите в тази поза за 1 минута. Тази асана изгаря мазнините и укрепва гръбнака. Много често именно неговите отслабнали мускули са причина за порастване на корема. Вътрешните органи се струпват напред и никакви преси не дават резултат. Затова, колкото и да е странно, за да махнем коремчето, трябва да укрепваме гърба. Легнете по гръб, повдигнете крака на 30 градуса от земята и ги дръжте в това положение в продължение на 2-3 дълбоки вдишвания и издишвания. След това ги повдигнете на 60 градуса и ги дръжте още толкова.
Накрая ги преместете на 90 градуса и отново вдишайте дълбоко 2-3 пъти. От последното положение отпуснете краката първо на 60, после на 30 градуса, като на всяка позиция задържайте еднакво количество вдишвания и издишвания. Упражнението укрепва гърба и помага за премахване на корема. Легнете по гръб и сложете под кръста си сгънато одеяло или възглавница. Вдигнете крака, изпънати нагоре, и се опитайте да повдигнете таза си колкото можете по-високо. Задръжте така от 2 до 5 минути. Позата е много полезна при варикозни вени и помага при безсъние. Тя смъква вътрешното напрежение, което е една от главните причини за пълнеенето. Йогите смятат, че когато сме в такова преобърнато положение, биологичните ни часовници тръгват обратно, т.е. ние се подмладяваме. Хубаво е да изпълнявате тази асана близо до стена. Ако изпълнявате комплекса сутрин, завършете го с последното разпускащо упражнение. Легнете по гръб, отпуснете цялото тяло и не се движете. Полежете така поне 15 минути.